и затова още днес ние ще внесем в бюджетна комисия предложение от името на парламентарната група за отпускане на допълнителни средства за закупуване на техника, на консумативи, на компенсация на пострадалите. Това е темата в момента. Аз вчера няколко пъти разговарях с кмета, с заместник кмета на община Болярово и трябва да ви кажа, че това, което държавата декларира като подкрепа, не отговаря съвсем наистина. Там ситуацията е доста по-различна. Нужни са спешни мерки, затова сме готови да инициираме такива мерки в подкрепа на пострадалите хора. Това е темата на темите и това е най-важно. Това е нещо, за което трябва да се говори в момента. Има още една важна тема в държавата. Трябва да спре издевателството над българските общини. Призоваваме Министерство на регионалното развитие да изпълни поетите ангажименти по сключените договори, да осигури средства, тези, които не са подписани, да бъдат подписани в спешен порядък, защото това създава изключителен дискомфорт и дезорганизация в работата на българските общини. Така че това са двете основни теми в момента. Има и още една, разбира се, мандата, но тя е свързана с всичко това, за което говорим. Поне, вижте, ние сме изненадани от скоростта, с която се връща втория мандат и от всякаква липса на опит, поне да се търси някакво решение. Тъй като всички политически партии, в това число и БСП за България, смятам вчера ясно декларирахме нашата готовност за диалог. Вчера ние отидахме на тази среща, говорихме по тази декларация, обяснихме, че това са важни неща, имат нашата подкрепа по отношение на антикорупционните политики и законодателство. Това е наша последователна, осмислена политика. Но няма как да бъде само това темата, която да измества всички останали, включително това е за което говорих в началото. В момента има далеч по-важни теми пред българското общество. И изразихме готовност по тези теми да говорим, да разговаряме, да бъдем обединени, да търсим решение. В същото време в момента получаваме отказ от мандат и обвинение, че няма готовност за антикорупционни мерки. Категорично, не приемаме тази квалификация. Готови сме за разговор по всички теми, в това число, разбира се, по антикорупционни мерки. Има ли шанс за третия мандат, Стигаме и до третия мандат. Винаги сме твърдяли, винаги сме казвали, че третия мандат е надпартиен, национално отговорен. Трябва да се търсят пробългарски решения. Пак кореспондира с това, с което започнах. Мандатоносителя трябва да бъде с менталитет не партиян, а национално отговорен. Затова призоваваме този, който получи третия мандат, да има именно такъв подход, а не на това, което ставаме свидетел до момента. Защото кажете ми, каква е разликата между поведението на ГЕРБ, които казаха или подкрепите нашия кабинет, или отиваме на избори, и ПП, като или подкрепите нашата декларация и отиваме на избори. Какво ще се получи, ако дойде третия мандат при вас, господин Зафиров? Аз потвърждавам нашата готовност да водим разговори динамични, отворени, открити за обществото и да търсим национално отговорните решения. На кой ще бъде даден мандат, аз не мога да гадая, но сме готови на диалог. Благодаря.